Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Добро утро с първата за деня емисия по света и у нас. Кабинетът Главчев ще положи клетва на извънредно заседание на Народното събрание. Това ще бъде 10-тото служебно правителство у нас, но след промените в Конституцията, първото, което ще се закълне пред парламента, а не пред президента. Преди това се очаква държавният глава Румен Радев да подпише три указа за назначаване на служебното правителство и за насрочване на извънредните парламентарни избори и тези за Европарламент. Двата вота ще са на една дата – 9 юни. Днес ще стане ясно и дали Димитър Главчев е направил промени в проектосъстава на служебния кабинет. В него, както и до сега, ще има един вицепремьер, като се предлага това да е финансовият министър. Общо министрите са 19. Оставането на Калин Стоянов като министър на вътрешните работи стана причина за напрежение, като от ППДБ призоваха Главчев да оттегли кандидатурата му. Възражение имаше и срещу кандидата за министър на електронното управление Валентин Мундров и срещу министъра на правосъдието Мария Павлова. След като положи клетва, новото служебно правителство, което е седмото за последните 3 години, ще отиде в сградата на Министерски съвет. Там правителството на Николай Денков официално ще предаде властта на служебния премиер и неговите министри. БНТ ще предаде на живо клетвата на новото правителство и смяната на властта в Министерския съвет. Поредно заседание на Временната комисия за проверка на факти и обстоятелства, свързани с дейността на групата около Мартин Божанов. Депутатите ще изслушат представляващия Висшия съдебен съвет Боян Магдалинчев, главния инспектор към ВСС Теодора Точкова. Изслушването е относно получени данни и извършени проверки от страна на ВСС във връзка с евентуално наличие на нерегламентирани обвързаности на лица от съдебната власт, несъвместими с стандартите за независимост и професионална етика. Пред комисията ще се явят и съдиите Георги Ушев и Галя Георгиева и прокурора Константин Сулев. Комисията беше създадена след убийството на Божанов и появилата се информация за група за натиск около него. Страните от Европейския съюз се споразумяха за временни ограничения върху вноса на някои украински хранителни продукти. Споразумението трябва да бъде одобрено от Европейския парламент и се очаква да влезе в сила на 6 юни за период от една година. Ограниченията се отнасят за птичето месо, яйцата, захарта, овесените ядки, зърнените храни, царевицата и меда. В Европейския съюз ще може да се внасят без мита само ограничени количества от тези продукти. Преговорите продължиха със седмици на фона на масови протести на фермери в различни европейски държави срещу евтиния внос от Украина. В Международния съд днес изслушват германската страна по обвинението на Никарагуа, че с продажбите на оръжие на Израел, Берлин нарушава конвенцията за геноцид. Германските власти определиха обвиненията като неоснователни. Германия е един от най-верните съюзници на Израел след атаката на Хамас на 7 октомври, при която загинаха над 1200 души. Берлин е един от основните износители на оръжие за Израел. През 2023 година около 30% от покупките на военно оборудване на Израел са от Германия и са на стойност 300 милиона евро. През 2023 Германия е изпратила военно оборудване за 326 милиона и 500 хиляди евро на израелската държава. През януари подобно дело срещу Германия заведе Южна Африка. Тогава Международния съд постанови Берлин да предприеме мерки за избягване на действия на геноцид. Пълно слънчево затъмнение потопи в мрак част от Мексико, потъмня и небето на Съединените щати в района на Калифорния и Тексас. Явлението, при което Луната напълно закрива Слънцето, продължи малко повече от 4 минути. Милиони наблюдаваха небесния спектакъл по пътя му в Северна Америка, който започна от Мексико, премина през 13 американски щата и завърши в Канада. Трасето на пълното затъмнение върху земната повърхност беше с широчина около 185 метра. Според изчисленията, около 32 милиона са
наблюдавали небесния спектакъл. Следващото пълно слънчево затъмнение на Съединените щати ще може да се наблюдава през 2044 година, а други райони на света през август 2026. Тогава ще се вижда в Гренландия, Исландия, Испания, Русия и малка част от Португалия. Частично затъмнение ще се наблюдава в Европа, Африка, Северна Америка, Атлантическия океан, Северния ледовит и Тихия океан. Още новини гледайте в 7. Сега предаването продължава с Симеон Иванов. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.